Здравейте, скъпи приятели! Предаването, което гледате в момента, е Фулклорна трапеза, а аз съм Каролина Дичева. Днес в първата част от срещата ни, в фокуса на нашето внимание, ще бъдат зеленолистните зеленчуци. Знаете, по стара българска традиция, изпролетили се, хората трябва да се хванат за зелено, т.е. да увеличат консумацията на лапът, киселец и коприва. Повечето зелени храни се считат за супер храни, защото съдържат голяма доза антиоксиданти. В тях се намират и витамините С, А и Е, както и желязо и цинк. Ето защо аз ви съветвам да останете с нас в следващия един час, защото освен, че ще се здобиете с много знания за тези супер храни, ще имате и възможности да проследите интересни рецепти с тях. А всичките са от старата българска кухня. В финалната част на предаването в рубриката Ето находка бъдете готови за срещата си с ансамбъл Разложки мераци към Народно читалище 15 септември 1903-1909 година, град Разлог. Така смятаме да премине този епизод на предаването. Останете с нас, сега започваме с хоро.
така, след това музикално въведение в днешния епизод на Фолклорна трапеза, сега поставяме началото на нашия разказ за едни от най-разпространените зеленолистни зеленчуци. Разбира се, започваме с копривата. Копривата съдържа витамините А, С, Б, Д, К и минералите калций, калий, магнезий, желязо и сяра. Помага при анемия, алергия, артрит и високо кръвно налягане. Безспорно е един от най-болезните зеленолистни зеленчуци. Сега ви предлагаме да видите как в село Писарево правят така наречената джурка на коприва. Останете с нас! Както казва народният израз, пукнили пролет, добре е да се хванем на зелено, защото така в телата ни потича нова, свежа кръв. Така ли? Да, така е. Ето защо гостуването ни в Писарево не може да мине без една рецепта с в случая коприва. Коприва, да. Копривата, която е много полезна, особено пролетно време, за възстановяване на организма. И ще направим журка на коприва, ще приготвя. Защо се казва така? Ами, от едно време така я знам, журка на коприва, баба ми така я е правила и аз така я знам. И така ще я приготвим сега. Ще ви помоля да се представите за нашите зрители. Еми, казвам се Тодорка Йорданова, от Долна Оряховица съм, обаче съм женена, съм омъжена тук в Писарево и тук съм си оставам. Долна Оряховица, само да уточним на няколко. На 4 км от Писарево. Да. Така. Какви продукти ще включва това ястие? Продуктите са коприва, която е сега в момента сурова и ще сложим да се попари. И след това ще я извадим, ще я накълцаме на дребно и след това ще я запържим и ще почнем да приготвим наистина журканата коприва. Сега да уточним за тези зрители, които не знаят, как се бере копривата? Оттам да започнем. Ами копривата се бере, който може и с голи ръце да я бере, по който не може, слага ръкавица. Избират ли се листенцата? Да. Ами аз съм я брала с клончета и после измивам копривата и си чистя вече. Да се очисти, да стане такова състояние, но дребно състояние да стане. Има ли много коприва тук? Да, Господ, коприва колкото искаш. А често ли се готвите наистина в домовете? Да, и копривена чорба се е правила, точно така, копривена чорба, и копривена каша, яхния се прави, и дори към копривата се прибавя и някои друго листенци и лапът. Или лопуш, дето му казваме тук по писаръвски, лопуш, и се приготвя пак в зелен. И се слага и зелен лук, всичко в зелено да бъде. А какви подправки най-много вървят с копривените ястия? Ами с копривените ястия вървят пресен зелен лук, сол, да, черен пипер, брашно. И магданоз ще добавим. Да, магданоз, обязателно магданоз, да. Любопитна съм вече да видя как точно се получава тази джурка на коприва. Може да започвате. Слагаме копривата, както е така в сурово състояние. Слагаме. Това защо се прави? Да се попари самата коприва и да се уби парещите листа, които са. Това задължително ли се прави, да, когато се готви коприва, независимо в какво ястие? Да, задължително, да. Задължително се приготвя така. За колко време се попарва? Колко и трябва? Много време и трябва. А сол не добавяте? Нищо. Само вода. Какво се случва в този момент? В този момент, ето е какво се случва. Попарва се вече самата коприва и ще я извадим от водата горещата и ще я сложим да се изцеди, малко да поистини и ще я накълцаме на дребно и после ще я сложим в тиган да се изпържи. Може да извадим копривата вече? Да я извадим. Ще ем се поотседи малко и ще изцени, малко да се охлади и да може да ни пари на ръката. Ще накълцаме на дребно. Мирише на зелено вече. Да. Фанахме сол зеленото. Копривата вече е стинала, така че да. Може да продължим. Да. Най-напред ще накълцаме малко зелен лук. Само опашките. Бялото ще го оставим за декорация на журканата коприва. Сега ще сложим 2-3 лъжици олио
след това ще я сложим и лука. Ще се пържи. Докато лука се запършва, подготвяте копривата. Много изглеждаше, малко остана. Да, малко остана, да, наистина. Сега ще сложим копривата вече вътре. В тигана и той. Да се свържи и тя. Колко време е необходимо? Не трябва много. 5-6 минутки да се запържи. Хубаво. И тя се вбира това олиото. Тя трябва да сложи малко солчица. Посолим. Вече имате опит, добавяте... Да, с ръка просто. Сега ще сложим малко бършенце. Брашното защо се добавя? Брашното се добавя просто като да се сгъсти кашичката. След това ще се изпържи сега и след това ще сложим малко водичка. Топла вода ли ще добавим? Да, топла вода ще добавим, защото ако сложим студена вода и то се пресича самото ядене. Ето и топлата вода. И ние да от нея колко? От нея, сега ще си ти покажа, да стане на гъста кашичка. Вероятно сега трябва да се изчака маничко. Ще се изчака да стане на кашичка и ще добавим и малко червен пипер за вкус. И за цвят. И за цвят, да. И за цвят. Докато при кашата, какво да, още може да се случи? Ще се приготви чесъна. Като изтини, да поистини малко, ще приготвим кисело мляко, чесъна и лимон ще изцедим. Като поистине малко. Чесъна е обелен. Това са 5-6 да. Скилитки големи. Вече копривата е почти готова. Кашичката, която я приготвяме, е готова. Мога да отместя вече тигана на страна. Следва киселото мляко ще разбием. До тук 3 дървени лъжици мляко. Да, 3 дървени лъжици мляко сложихме. Сега ще прибавим и чесъна към млякото. Млякото готово ли? Да, готово и с чесъна. И ще го прибавим вече към кашичката, копривената каша. Да може копривата да поеми млякото.
Това ястие топло ли се консумира или студено? И студено се консумира, и топло може да се консумира. Кой както желая. Сложим и малко чия пипер за вкус. Доволни от резултата, който сме постигнали, продължаваме напред. Почти на финала сме. Всъщност остава само да декорираме една порция. Да декорираме порцията вече. И ще използвате магданоз и пресен лук. Да, и пресен лук за декорация. И лимоновия сок. Тук има сок от един изцеден лимон. Да, от един изцеден лимон. Така. С него се довкусява. Довкусява се, да. Може да продължите, остава само да сложите украсата на тази порция. Да направим украсата, да си е по-красива. Каква е историята на тази гривна? Историята на тази гривна е на времето свикървата подарява на снахата, на младоженката и се казва рогатка, от двете страни има по едни рогца. А тези символи тук? Символите са някакви... Това е кръст. Да, кръста, да. Кръста, нали сме християни. И на всяко едно трябва да има кръст. Знаете ли на колко години е тази гривна? Много е стара. Много е стара. Над 100? Стотя ги има, да. Над 100 години. Тъй, сега ще сложим и малко магданоз за декорация. Да стане по-интересна. Уважаеми зрители, станахте свидетели на финала на тази рецепта, а именно джурка на коприва. Трябва да кажа, че екипът ни тук се намира в помещението на пенсионерски клуб Янтра 96. Около нас има много битови предмети, повечето от тях над 100 годишни. Събирани са от целото с голямото участие на Петър Георгиев. Нека да кажем обаче за тези два съда горе, каква е тяхната история? Историята е, това е са нъщови, се казва, горе където са, дървеното корито се казва нъщови, които в едно време в тях са месили хляб. И са приготвили много вкусен хляб, е приготвено. Даже дори и аз съм месила, моята майка ми замясва първото втасване на хляба и на второто втасване, карвам в коритото и почвам меси с ръце, не с крака, с ръце са меси и вече оставя се да втасва и третия път се реже, вече майка ми го режеше и го слава във формите, пак втасва, тя престои време опалва пища и самята вече в пища и се пече. Много хляб ли се е пекал? Пекло се и едно време, както е имало много работници, в седмица поне по две пещи с по 12-14 тави форми, не тави форми, хляб се е пекло. Този съд е ваше наследство? Да, мое наследство е. И съм го запазила и го донесох тук в клуба, поне да се запази още повече. Благодаря ви за тази рецепта, която показахте на мен и на зрителите на Фолклорна трапеза. Желая ви живот и здраве. Дай Боже, да сме живи. И много дълги години. Да сме живи и здрави, всички да сме живи и здрави. И клуба се е да продължава дълги години. Дълги години да продължава клуба. Джурка на коприва. Необходими продукти. Коприва, една голяма купа. Пресен зелен лук, 5-6 тръка. Червен лук, една глава, чесън, 5-6 килитки, кисело мляко, половин кофичка, олио, 50 мл, брашно, 3 супени лъжици, сол, черен пипер и червен пипер на вкус. Рекатито, декатито!
Следващият листен зеленчук, върху който ще спрем вниманието ви, е лападът. В България съществуват над 20 вида лапът. В различните фолклорни области лападът е наричан още с имената щавел, щавляк, лобода. Лападът е без никакво наличие на мазнини, което го прави отличен за диетичното хранене. Със своя химичен състав той редовно присъства в менюто на вегетарианците, защото успешно замества месото. В химичния състав на лапада може да открием витамините А, B1, B2, B3, B6, B9, C, E и K. Има щедри количества белтъчини, въглехидрати, флавоноиди, целулоза, дабилни вещества, етерично масло, както и много минерални соли на желязото, калия, калция, натрия и фосфора. И така, след всичко, което казах до тук, сега ви подканям да видите и втората рецепта в този епизод на предаването. Тя се нарича Бурания и е от село Асеновци, община Левски. Готви госпожа Стефка Николаева. Кажете как се казвате и какво ще ни изготвите. Ми казвам се Стефка Николаева. Ще ви представя Бурания. Използва се и като салата. И ще ви изборя необходимите продукти. В тегана наливаме олио масло. Изпържваме чесън, нарязан на ситно. След което лападец, се попарва с вряла вода. И след изтиване, след като се изпържи чесъна, се поставя лапша, изпържва се. Оставя се да изтини, към него се прибавя кисело млеко. Изтива и се гарнира по желание с магданоз и се използва за салата, обикновено за ракия. Ами добре, нека да започнем тогава с приготвянето. Започнем. Котлона включен, наливаме първо олиото масло по преценка 150 грама, защото когато е много олиото масло, като се сложи после в млекото, се отделя и става грозно. Няма добър външен вид. Да. Значи маслото слагаме ситно нарязания чесън, зелен по принцип. Обикновено това е пролетна салата с пресни. И сега изчакваме да се поизпържи. Колко връзки чесън да кажем? Аз съм нарязала 4-5 стръкчета. Но не слагам до край зеленото, защото пуска сол на вкус. Аз ще сложа около една чайна лъжичка, може да се каже. Изчакваме сега да се изпържи чесънчето хубаво. От кого знаете тази рецепта? Ами, тя е стара рецепта. Аз се знам от на моя съпруг, баба му, бабата. И тя е много стара рецепта. Може би аз от 42 години. Местна рецепта? Местна рецепта от старите възрастни хора. После майка ми я правеше. И обикновено пролетно време не може само краставици и домати. Ей, това е по-различно. Още малко ще изчакаме да намекне. Той е чесън напресен. Не му трябва е много, да. Вие вкъщи често ли си я приготвя? Ами, да, откакто е стигнал то първото, нали, растение такова. Ето, слагам сега. Тук съм приготвила, да знам, може би 300 грама, 400 до половинка. Зависи за колко хора се приготви. Само да кажем, че след като се почисти лапада, той не се... Да, предварително съм го изчистила, измила, нарязала на ситно. Водата се заварява да ври. Може и с солена водичка, но още аз не съм сложила, но ще сложа още малко. И сега разбърквам добре да се изпържи и лападица. Може и всички да добавя, но според кофичката кисело мляко, което ще сложа, това е достатъчно. Интензивно трябва да се разбърква. Еми, разбърква се, то не може да захвани по принцип, но все пак така да се попари. Да, да може да се смеси чесъна с лапша. Така ще остане малко да поври. Може и с капаче, но не е желателно с капак, защото като се изпути, пада вода вътре. Така по-добре малко да поври.
Кажете ми, вие от колко време пеете в групата? Ами, аз съм една от първите, която пее, може би 14 години вече. То преди имало състави, но аз работех на смени, не можех, но след като започнах в читалището, работих 2 години и половина. Пенсионирах се, но през това време пеех, активна съм. 14 години по фестивали, печелим награди и така. Какво ви дава участието в, като самодейка в читалище? Аз мога да кажа, че на мен всичко ми дава, защото съм активна участничка, работничка съм била тука и всичко от мора. Какво да кажа? Приятно ми е, с радост идвам на, на репетиции, пей ми, ходим по фестивали и така. Предавате ли на някого уменията си за гозбите и за песните? За гозбите имам 2 дъщери, готват и те, но умението за песни, 2 внука, те са момчета. Единия играе в танцова в Ловеч. Но все пак... Поколение, да ви кажа, младото поколение обичат по-друг стил музика. Опитват се да играят, това мисля, че е готово. И сега ще спрем котлона и ще чакаме малко да поистине, за да го смесим с киселото мляко и да го гарнираме. Сега взимаме киселото мляко и го смесваме с вече изтиналия лапедец тук и чесъна. Объркваме го добре да се смеси. Това аз тя мога да им го приготвя. Например, на моите колежки от фолклорната група за рождения си ден, който е юли месец и ще има лопуш, защото ние по традиция си празнуваме рождените дни. Сега вече объркано добре. Ще го изсипа в тази чиния, дано да има щастието да се събере. Да. Добре се. И може да се украси. Да има и вече по желание се гарнира. Пример, аз ще му сложа магданоз за случая. Това съм приготвила. Друго какво може? Други може маслинки да сложи, кой каквото обича, но на киселото мляко, маслинки май само ще върват. И може и малко сиренце да се настържи, защото по принцип с лопушито може да се приготвят и баници. Нали, кори, смесва се лопушто пак попарено, натрошава се сиренце, завива се кората, пече се, залива се с яйчице и става много вкусно. И да ви е сладко. Бурания. Необходими продукти. Лапът 500 грама. Пресен чесън 3-4 стръка. Кисело мляко 400 грама, олио 50 мл, сол на вкус, магданоз за украса. Thank you.
До тук в фолклорна трапеза ви показахме рецепти с коприва и лапът. От семейство лападови е и следващия така наречен зеленолистен зеленчук, който днес ще ви представим, а именно киселецът. Той е богат на витамини С, B1, B2, каротин, калий, желязо, магнезий и фосфор. Има хомеопатично и противовъзпалително свойство. Подобрява апетита. Повече от препоръчителен е за пролетното меню на всеки от нас, особено по време на великденските пости. Ето един вариант на ястие с киселец и ориз от село Старосел. Готви госпожа Александра Господарска. Уважаеми зрители на фолклорна трапеза, предстои да ви срещна с госпожа Александра Господарска от село Старосел, която ще приготви една от характерните пролетни гозби на селото. Ще използва ориз, киселец и лападец, но и лук пресен и стар лук. Какво можем да кажем на нашите зрители за това ястие още? Ами, това ястие се приготвя предимно за Великден. Аз това ми е останало спомен от детските ми години. За Великден майка ми изшета къщата, прозорците, полда изтърка с четка и смени всички чершафи по земята, черги, където има. Това си го държи специално и си го слага само за празниците, за Великдена. И при другото време, като мини празника, тя си ги прибира нещата и ми се е врязло в съзнанието, че винаги приготвяше това ядене пролетно с киселец, лападец и агнешко задължително. Сега още е рано и не сме заклали агнето и зато ще го направим постничко. Първо време ми лука, стария лук, слага се стар лук. Задължително една по-голяма главичка, така стар лук. Ще се запържва ли? Да. Да сложа ли тигана на котлона? Няколко лъжици. Ориза обича мазнинката и понеже пък и няма мисълце, трябва да сложим мазнинка. Така. Нарязваме стария лук. През това време сме си приготвили, измили сме добре, набрали сме си киселец от градината, лападец. Това е типично за пролетта, нали, зеленилка. Организма трябва да си хапне зеленичко. И сме го измили добре. Нарязали сме го на ситничко, киселица и лападица. Предварително не се обработва, да се попарва, да се задушава, не? Не, когато попарва се лападица, само когато е по-стар. Но аз съм избрала по-младичък и не го попарвам, да му изгубя витамините. И така. Избрала съм по-свеж, по-млад. Освен лападец и киселеца, какви други от така наречените зеленолистни зеленчуци използвате тук? Ами спанак. Коприва имате ли? Коприва имам и в двора също. И коприва в дворчето сме си посяли. И спанак. Всичко дещо е зелено. Всичко това е от градината. Всичко е био. Слагам и ориза. Ориза трябва леко да се запържи. И съвсем маничко това овалвамете в тигана. И след това сипваме топлата водичка. При това слагаме джоджен малко, солчица. И го слагаме в тавичката. И оттам във фурната да се пече. А може ли да стане без печене? Или трябва? А може и с варени да стане, без да се пече, може и да го сварим. Но вероятно печене е по-вкусен. Но... Риза. Пък и ако има и масълце, и агнешко месце, още по-вкусно става. До какъв етап е приготвянето на тази рецепта? И така, горе-долу, да умекне зеленчука, не се пържи много, да ни излезат витамините и това вече е готово. Сега вероятно следва овкусяването? Да, сега следва, с лучица да сложим.
баджанджан. И сипваме го в тавичката. Ухае на зелено. Да, да, пролет направо ухае зеленилката. Тук ще добавите водата. Водичката и е готово да го изпечем във фурната. Пролетната гозба. Там се наблюдава, вероятно, докато риза е напълно готов и това е всичко. Да, да. Много лесно, много бърза. Великденска. Почти. За колко купи топла вода сложихте? Една към три. Една купичка ориз и три купички вода. А сега следва изпечането. Да. Уважаеми зрители, ще ви покажем готовото ястие веднага, щом то стане. Ориз с киселец и лападец, приготвен от Александра Господарска. Ето така изглежда завършена рецептата. Ще ви помоля да сипете малко в чинията, за да видим как изглежда вече готовата порция. Сгъстил се ориза. И уха е наистина пролетно, на зелено. Благодаря ви, госпожо Господарска, за това, което показахте на нашите зрители. Живот и здраве ви желая и да приготвяте още такива хубави рецепти. До нови срещи! Уважаеми зрители, време е да запишете продуктите за тази рецепта. Лелео, лелео, бяла болгарко. Твоя момък мене
Международен фолклорен фестивал Еврофолк Черно море, 20-то юбилейно издание. Очакваме ви от 19 до 23 юни 2024 година в българските черноморски градове Китен и Царево. Заповядайте на брега на Черно море и в прегръдките на Странджа планина. Добре дошли на всички музикални деятели, инструменталисти, певци и танцори от цяла България и от целия свят. Европейски шампионат по фолклор Еврофолк. Шампионатът на Стария континент. 16-то издание на фолклорния форум ще се проведе от 26 до 30 юни 2024 година в Несебър, Поморие, Свети Влас, курортен комплекс Слънчев бряг. Заповядайте в едни от най-красивите селища на българското Черноморие и покажете майсторство на сцената. Спечелете високи отличия и телевизионна слава. Нека заедно да съхраним фолклорното изкуство и изградим приятелства за един по-добър свят. До края на днешната ни среща и в минутите на редовната ни рубрика Етнонаходка ще ви представим ансамбъл Разложки мераци към Народно читалище 15 септември 1903-1909 година, град Разлог. Художествен ръководител е Благой Юруков, а хореограф на съставът Райна Асева. Ансамбъл Разложки мераци е сред отличените състави с златен медал и номинация за гран-при Златен Орфей от участието си в 13-то издание на Световния шампионат по фолклор, проведен през 2023-та в Поморие и Свети Влас. Ще видим представителите на Разлог с композиция от песни и танци от Разлог и Пирина. Oh, come on, come on.
За първи път ли участвате на фестивал от музикални празници Еврофолк? Участвали сме и друг път, но на световен шампионат участваме за първи път. Участвали сме на европейските шампионати, но на световния участваме за първи път. А какви са впечатленията ви от световния шампионат по фолклор тази година? Невероятни са впечатленията. Виждаме, че има много участници, както от България, така и от чужбина. Просто перфектна организация от страна на Европейската асоциация на фолклорните фестивали в България. Какво означава за вас тази номинация, която спечелихте днес? Това е едно признание за нашия труд, че сме постигнали това, за което сме дошли. Златния медал, златния морфей, който ни беше връчен. И с това сме благодарни на всички участници от ансамбъла за това, че се постараха да направят възможното да вземем тези отличия, които ни бяха връчени. Можете ли да ми разкажете повече за историята, създаването на вашия състав? Значи историята е 2013 година се създава ансамбъла към певческа група при читалището. И е много участие както България, така и по чужбина, Словения, Босна. В Брюксел ходихме, правихме хорото, което се прави там, традиционното българското хоро. Просто цяла Европа представяме традиционния местен фолклор от Пиринския край. Имате невероятни носи. Можете ли да ни обясните малко повече за тях? Какво се състоят и какво изразяват тези шевици и цветове? Еми, аз мога да ви кажа за мъжката носия. Хореограф ще кажа за женската носия. Значи това са традиционните потури, пояс, червен пояс, везена риза, която е ръчно везена, типична разложка шарка, червения елек, който също всичко това е ръчно правено на ръка, автентично, с калпак, на който калпак има също, так, по-нашенски казваме вместо китка-читка, за украса на самия калпак. Това е традиционното мъжко облекло в Пиринския край. Всички от ансамбъла сме облечени жените с традиционна разложка женска носия, която се състои от риза, дълга, кошуля. Аз съм с традиционната запеска, която е характерна за разлог и специално на ръкава е бродирано лале. Носията се състои още от сукман и от ален прескутник, кошак, който е традиционен. Това е. Стой, не прессуй!
След всичко, което ви разказахме и показахме днес, сега е време да си кажем довиждане. Но вие бъдете с нас и следващата седмица, когато ще излъчим предаване посветено на Лазаров ден. До среща след 7 дни, приятели!